Русенци остават без топла вода и парно след 15 април. Извънредната ситуация ще засегне десетки блокове, детски градини, болници и училища. Това заяви на специална пресконференция днес депутатът от Български демократичен център, партия лидер и бивш изпълнителен директор на дружеството инженер Георги Недев. Той уточни, че топлоцентралата ще спре принудително за минимум 30 дни. В най-лошия случай хората могат да останат без топла вода за 3 месеца до 1 юли. Промените в закона за енергетиката не позволяват на лицензираното дружество да доставя комбинирана електроенергия от високо ефективно производство. За съжаление, управляващите не се съобразиха с нашите настоявания. Поне тези 3 месеца да оставят нещата така, както са били до настоящия момент. И от 1 юли новия регулаторен период, естествено, всеки ще се пренастрои, ще си направи новите разчети и би могъл да продължи работа. Топлофикация Русе ще продължи да съществува и ще продължи да води своя бизнес. Естествено, няма да допуснем това да се случи в град като Русе. Лятната профилактика на топлопреносната мрежа ще се направи в едномесечния престой през април-май. В ремонта и ще се вложат над 2 милиона лева. Това обясни изпълнителният директор на топлоцентралата Севдалин Желев. Всяка година, нали, ние имаме спираме за определено време за извършване на ремонтни дейности. Тези ремонтни дейности сега ще бъдат малко изтеглени напред. И дано, нали, този месец успеем преминем тая криза, която се обуславя. Топлофикация Русе ще изгуби за 3 месеца към 12 милиона лева за произведен, но неизкупен ток от Националната електрическа компания. Така се затруднява инвестиционната програма на дружеството. То още чака да получи от НЕК 16 от общо 19 милиона лева за произведена енергия. Въпреки непредвидената ситуация, Топлофикация стартира кампания за нови абонати в още 10 блока от кварталите Здравец, Изток и Родина. Готов.